За какво да идвам, бе? Идваш ли, бе? За какво да идвам, бе? Кривец! Ела тука, бе! Не ми влизай в личното пространство, момче. Аз съм на моята улица, бе! Дедо ми е строил с неговия кръвепот на улица, бе! Ела тука, бе! Аз съм си платил. Аз съм си Не платил, ме бе. интересуват твоите камери, бе! Момче! Не ме интересува, защото ще ти изтрия всички записи, бе! Ще звъна един телефон и ти трия всички записи и тези камери утре няма ги имаш, ей! Разбрали, бе? Гориш. Ще ти сета с лазера, къде ще унищожа, бе, Гориш. Лазерно оръжие ще унищожа. Оттам ти го пускам и си утре си мъртъв. Ти си пиян, бе, бате. Аз ако искам Пиян да караш. още не иска, бе. Пиян караш. Ей! Ела тука, бе! Що викаш, бе? А ти да лягаш, бе? Знаеш как ще ти легна? Ела да виж. Ела ми тука, бе. Ма виж какво прави? Аз път той ме буди тук, бе. Какво път ти? Къде е дойде и ти сега? Ела тука, че трепераш, ще те унищожа още тука, бе. Ела тука, бе. Ще изгорите Ела всички. чакам те отпреде. Ела тука да те видя в гората пред камерите. Изчезвайте, изчезвай. Що ще звъна един телефон и тези записи няма ги имаш? Разбрали ме? Прибрали се този мизер? Защото си психопат с жълта книжка и всички го знаят и сте изгонили от Панчарево заради това. Държи с оръжие по мене. С оръжие ли кърмили, бе, педерас? Имаш камера. Ще стреляш и по мене, бе, педал. Сега ще видиш какво ти. Стреля той с огнестрелно оръжие по мене. Няма стреляш по мене, чуваш ли, бе?